Ефективен отговор. Сега, Борислав Милев ще отговаря на въпроси от вкусната тема български местни специалитети. Готов ли сте? Готов. Започвам. От какво месо се приготвя филе Елена? Правилно, свинско бонфиле. Как се нарича вкусното ястие от агнешки дреболи и ориси подправки? Рофтерман. Правилно. От кой език е произхода на думата шунка? Немски. Правилно. Коя е основната разлика в местната смес за кебабчета и за кюфтета? Лук. При кюфтето е лук. Правилно. От коя част на прасето се приготвя шунка? От бутък. Приемам вашият отговор за верен. Каква обработка на месото се прилага при приготвянето на създърма? Грешите. Какъв сух пикантен деликатес се приготвя от козе месо? Пастерма. Правилно. Какво е името на печено на шиш акне или шире? Чеверне. Правилно. Какво се добавя към сместа за колбаси като консервант и за хубав розов цвят? Следващия. Как се нарича чорбата, приготвена от свински крака, глава и опашка? Правилно. И времето изтече.